Дами и господа, този поздрав специјално направет за един талантлив мајстор, најдобрија за Бруно Техника, за најдобрија од Димитровград. Поздрав Керава. За всички колеги, о Бруно мајстор и златните реце, Романен дике на кана, Консиона и баро, ме на хоратинава бут, ме сикавава Ромален. Вали гарми на Бруно Техника, пак му варви на Бруно Техника, винаги му варви на много обекти и на много къщи. О Бруно Техника, о няма втори, Анди Димитровград. Гледајте сега, име и авторитет сега, всичко сам, постигнал сам, се издигна. Има златна рака и најкрасивите инструменти. Вали гарми на Бруно Техника, пак му варви на Бруно Техника, винаги му варви на много обекти и на много къщи. О Бруно Техника, тишунен со вакерел, цяла Димитровград ме познава, знае как работя. При мен няма ханта-манта, само ми подайте ключа и оставете ме да ви покажа кој е шефа. От ништо нешто прави тој, показва ви таланта. Вали гарми на Бруно Техника, пак му варви на Бруно мајстора, винаги му варви на много обекти и на много къщи. Нешунен о Бруно Техника, о патрони, о тарикати, о зорало, о барвало, леле, о баро, а кале о саврете джамен, ме фамилија. Бруно Техника, пълен му е банкомата, мојата ръка вие няма как да вземете. Бруно Техника, се ражда един пат, това е човека за 100 човека. Телефона му не спира да звъни, мазилки 3D тавани, пак ще ви разбия. Марката е една Бруно Техника, какво друго да говоря, всеки го знае.